Днес внасяме законопроект, с който слагаме край на социалните мрежи за деца до 16 годишна възраст. Всички знаем, че социалните мрежи са опасни. Всички знаем, че когато един продукт е безплатен, то продуктът е потребителен. Всеки има деца, всички имате близки деца, които са зависими от социалните мрежи. Всичко това превръща нашето поколение и нашето общество в стадо, без ценности, без емпатия. За съжаление, все още живеем с правила, които са писани за свят без смартфони, без социални мрежи и без алгоритми. Интернет обаче не е детска площадка. Защо този закон е важен? Преди години, когато ние бяхме малки, когато вие сте били малки, се притеснявахме за нашите деца на улицата. Какво ще им се случи там? Днес се притесняваме какво ще им се случи в TikTok, в YouTube, в Instagram, в Facebook и в други социални мрежи. Днес едно дете може да види насилие, самонараняване, склоняване към различни предизвикателства, които са опасни за здравето, преди да се е научило да чете. Днес едно съобщение в чат може да нарани едно дете повече, отколкото то може да бъде наранено в училищния двор. Всичко това не са абстрактни рискове. От медицинска гледна точка наблюдаваме тревожност, депресия, хранителни разстройства, онлайн тормоз, непрекъснат страх на децата дали ще бъдат харесани, дали това, което правят е модерно и дали ще получат одобрение. Наднормено тегло заради застоял начин на живот. Това се превръща в една тиха пандемия, която превръща целият свят в стадо. Какво прави законопроектът? Законопроектът създава мобилно приложение, което да верифицира, да доказва възрастта, така наречения дигитален портфейл. Този дигитален портфейл е в унисон с приетите действия на Европейската комисия за внедряване на европейски портфейл за цифрова идентичност. Всяко едно дете, което иска да създаде профил в социална мрежа, трябва да има инсталирано приложение и да докаже възрастта си. То няма да може повече да излъже социалната мрежа, че има 18 години. Родителите не могат да бъдат 24 часа до децата си и това е най-големият страх. Но това приложение, този закон гарантира, че когато едно дете иска да влезе в социалните мрежи, то няма да влиза само.